Глава 35 – Инициатор. Първи – слава на Аллах, Твореца на небесата и на земята, който стори мелиекетата пратеници с по две, по три, по четири крила. Той надбавя в творението, каквото пожелае. Наистина, Аллах над всяко нещо има сила. Втори, никой не ще възпре милостта на Аллах, ако той реши да я дари на хората, и каквото той задържи, никой после не може да го пусне. Той е всемогъщия, премъдрия. Трети, о, хора, помнете милостта на Аллах към вас. Има ли друг творец освен Аллах, който да ви дава препитание и от небето, и от земята? Няма друг бог освен него. Как тогава бивате подлъгвани? Четвърти, и ако теб, о, Мухаммед, взимат за лъжец, то и други пратеници преди теб бяха взимани за лъжци. При Аллах ще бъдат върнати делата. Пети, о, хора, обещанието на Аллах е истинно. Никога да не ви подмамва земният живот и никога най-измамният, шейтана, да не ви подмами за Аллах. Шести, наистина шейтан е ваш враг. Затова го приемете като враг. Той призовава своите последователи, само, за да станат обитатели на пламтящия огън. Седми, за неверниците е приготвено сурово мъчение. А за тези, които вярват и вършат праведни дела, са приготвени опрощение и велика награда. Осми, а нима, получават същото, онези, на които са разкрасени лошите им деяния и им се струват хубави. Аллах оставя в заблуда, когато пожелае, и напътва, когато пожелае. Затова не се погубвай от скръб по тях. Наистина, Аллах знае какво правят. Девети, Аллах е този, който праща ветровете и те понасят облаците. После ги насочваме ние към мъртва земя, и съживяваме с тях земята след нейната смърт. Така ще бъде и съживяването след смъртта. Десети, който търси могъщество, то на Аллах принадлежи изцяло могъществото. Към него се възнася хубавото слово и праведното дело го въздига. А които замислят злини, за тях са приготвени сурови мъчения, и лукавството им ще пропадне. 11. Аллах ви сътвори от пръст, после от частица сперма, после ви стори съпрузи. И никоя жена не забременява и не ражда без неговото знание. И нито се дава дълголетие на дълголетник, нито се скъсява възрастта, без да е записано в книга «Лаух и Мехфус». Наистина, това е лесно за Аллах. 12. И не са еднакви двете води, на реките и на моретата, едната е сладка, утолява жаждата, приятна е за пиене, а другата е солена, горчива, и от всяка ядете прясно месо, и, от солената, извличате украшения, които носите. И виждаш корабите там да порят вълните, за да търсите от неговата милост. И за да сте признателни. 13. Той въвежда нощта в деня и въвежда деня в нощта, и той подчини слънцето и луната всяко да се движи до определен срок. Това е Аллах, вашият повелител. Негово е владението, а онези, които зовете освен него, не владеят дори влаканце от фурма. 14. Когато ги призовете, те не чуват вашия зов, а дори да са чули, не ви откликват. И в деня Камет те ще отрекат вашето поклонение. И няма никой сведущ, като него, който да ви извести. 15. Хора, вие сте нуждаещите се от Аллах, а Аллах е пребогатия, всеславния. 16. Ако пожелае, той ще ви погуби и ще ви замени с ново творение. 17. Това за Аллах не е трудно.
18. Никой съгрешил не ще носи греха на друг. И ако някой натоварен с време призове, нищо от него не ще бъде облегчено, дори и от роднина. Ти ще можеш да убедиш само онези, които и в уединение се боят от своя повелител и извършват молитвата намаз. А който се пречисти, единствено за себе си се пречиства. Към Аллах е завръщането. 19. Не са равни слепият и зрящият. 20. Нито тъмнините и светлината. 21. Нито сянката и зноят. 22. И не са равни живите и мъртвите. Аллах дарява със слух, когато пожелае, и ти не можеш да направиш онези, които са в гробовете, да чуят. 23. Ти си само предупредител. 24. Ние те изпратихме с истината като благовестител и предупредител. И нямаше общност, сред която да не е минал предупредител. 25. И ако теб, о, Мухаммед, взимат за лъжец, то и онези преди тях взимаха за лъжци техните пратеници, които им донасяха ясните знаци, писанията и озаряващата книга. 26. После аз грабчвах онези, които не повярваха. И какво бе моето наказание? 27. Нима не виждаш, че Аллах изсипва вода от небето. Чрез нея вадим плодове с различни цветове и прокарваме сред планините пътища бели и червени, с различни цветове и гървановочерни. 28. И сътворяваме също хората, животните и добитъка с различни цветове. Боят се от Аллах самознаещите сред неговите раби. Аллах е всемогъщ, опрощаващ. 29. Онези, които четат книгата на Аллах и извършват молитвата намаз, и дават скрито и явно от онова, което им дарихме, наистина се надяват на сделка, която не ще пропадне. 30. Защото той ще им изплати напълно техните награди и ще им надбави от своята милост. Той е опрощаващ, признателен. 31. Книгата, която ние ти разкрихме, тя е истината, потвърждаваща онези книги, които са преди нея. За своите раби Аллах е сведущ, всезрящ. 32. После оставихме книгата в наследство на онези, които ние избрахме сред нашите раби. Някои от тях са несправедливи към себе си, други са умерени, а трети изпреварват в добрините с позволението на Аллах. Това е великата милост. 33. Те ще влязат в градините адна украсени с гривни от злато и бисери, и дрехата им там ще е коприна. 34. И ще кажат, слава на Аллах, който премахна от нас скръпта. Нашият повелител е опрощаващ, признателен. 35. Със своята милост той ни настани в дома на вечното пребивание. Не ни засяга тук трудност, нито ни засяга тук умора. 36. А за неверниците е огънят на джехеннема. Там не ще им бъде съдено да умрат, нито ще им бъде смекчено мъчението. Така ние наказваме всеки неверник. 37. И ще крещят там за помощ, повелителю наш. Изведи ни от тук, за да правим добро, а не онова, което сме правили. А нима ние не ви дадохме достатъчно дълъг живот, за да се поучи през него, който иска да се поучи. И предупредителят дойде при вас. Затова вкусете мъчението. За злосторниците няма закрилник. 38. Аллах знае съкровеното на небесата и на земята. Той знае какво е в сърцата.
39, той е този, който ви стори наместници на земята. А който не вярва, неверието му е в негова вреда. Неверието на неверниците само увеличава омерзението от техния повелител. Неверието на неверниците само увеличава тяхната загуба. 40. Кажи, виждате ли онези, които съдружавате и зовете вместо Аллах? Посочете ми какво са сътворили на земята. Или имат дял на небесата. Или им дадохме книга, та от нея имат ясен довод. О, не, злостурниците си обещават един други му само измама. 41. Наистина, Аллах държи небесата и земята да не се разрушат. А ако се рушат, никой не може да ги държи освен него. Той е търпелив, опрощаващ. 42. И се вричаха в Аллах с най-усърдните си клетви, че ако дойде при тях предупредител, непременно ще следват неговото напътствие повече от всяка друга общност. А когато дойде при тях, Мухамед, като предупредител, това само увеличи тяхното отвращение. 43. Това се случи от надменност на земята и лукавство в злината. Но злото лукавство поразява само онези, които го кроят. И нима чакат друго освен обичая спрямо предците. И не ще откриеш ти промяна в установеното от Аллах, и не ще откриеш отклоняване в установеното от Аллах. 44. И не ходят ли по земята, за да видят какъв бе краят на онези преди тях? А те бяха посилни от тях. Нищо не възпира Аллах нито на небесата, нито на земята. Той е всезнаещ, всемогъщ. 45. И ако Аллах наказваше хората за онова, което са заслужили, той не би оставил на земята дори една твар. Ала той ги забавя за определен срок. И щом срокът им дойде, Аллах и тогава ще е всезрящ за своите раби.